Какво става, хора? В днешното видео ще играем новата EAC 24. Съжалявам, че не съм качвал видео от много време. Но пък нека да ви покажа новите работи. Имаме нов Power Shoot. Имаме някои нови работи. Имаме Champions League, нещо като World Cup, Welcome to EAC 24 Mobile, Champions League. И тук имаме клубът ни. Ето го нашия клуб. Не е толкова добър. 76 overall. Чакай да видя някой да сменя поне вратаря. Окей. Имаме 910 милиона пари. Да взема от квестовете си работите. И нека да почнем да играем матч в head to head. Нека да ни намерим опонент. Та добър отбор има този опонент. Няма да лъжа. Браво на него. Окей, доста може би е по-добър играч от мен. По-добре има. Да нека да видим. Дали ще го бием. Брат, къв е то пазва, брат? Няма фал, няма фал. Окей, има фал. Скрипта е малко срещу нас. Скрипта е срещу нас. Дай гриниш. Окей, сгреши паса. Трябваше да го казвам. То като го казвам, винаги аз го загрешавам. Брат, какво правя? Защитата ми ехо. Играчите ми играят ли? Вот, какво направи тук вратаря? Малко ме притеснява това. В смисъл, много ми е слаб вратаря. Някога прави много глупости, брат. Брат, къв беше? Той изпълни много лош корнер. Окей, найс. Окей, найс. Дай там. Аре, бе, човек. О, брат. Така. Подай. Удар! Айде! Лека! Първи ни гол в матча. Лека. Подобрили са ги камерите в EAC 24. Но пък тази камера е малко по-лъж, много по-лъша даже. Почти нищо не показва за гол, това е тъпото. Но пък като цяло FIFA 24 камерите са по-добри, само че нещо FIFA Mobile да не са планирали, защото за първи път виждам такава анимация за вкарване на гола да ти покаже. Дори не ти показва топката къде е, много странно. Но това са и eSports, Много ми лагва, ужасно много ми лагва. Брат, аре бе. Окей, брат. Окей, найс човек. Няма да лъжим. Даже перфектно бих казал. Значи, нека да продължаваме към второто по време. Само да няма някакви скриптове, защото ще ни бие. Ако има скрипт. Защото е най-гадно да се бори срещу скрипта. Тук направи грешка.
накрая ще я подавам. Бречик. Добър играч е, затова ми взима топката. Има преса. Човека, ама аз също имам преса. Та... Найс. Браво, бе. Удар. Ай! Тук имаше малко скрипт за мен, защото някакси се избив пак в него и отида при мен. Имаше скрипт. Но пък нищо не стана. Моя грешка. Браво, Кантони. Брат, защитата ми е уникална. Защитата ми е много добра, не знам защо. Само той ще го сменя в дясното крило, че е толкова зле, че не може да си овладее топката. Дори не може да шути някакси. Просто също той в този играч има много скрипт. Брат, само да не кроспамва, че ще ядосам вече. Окей. Кроспамна, ама... Какво беше това, бе, човек? Аре, бе. Пращаме му тикче, за това, дето не прави преди малко тая глупост. Може би това, което говоря аз, се превръща в моя глупост. Казах ви го и преди малко, но пък му изпратихме тикче. Защото просто палец нагоре му изпратихме. Просто защото направи някаква глупост, брат. Просто защото ти по-лошо и от Хари Магуайр. Даже не по-лошо. Даже по-зле от Първолак. Найс, брат. Окей, втора по време. Аз па втора по време. Чай, че малко съм объркан. Дигаме 60! Някъде около 10 000 купи. Това е найс. Вече 63 000 купи. Перфектно. Както виждате, тук сме на 1 милионно място, 250 807 място. Така че нека да се изправяме срещу някакъв опонент, да видим какво става. Яшин Хат се казва той. Окей, брат, найс. Така, ето го моя отбор. Няма да видим неговия. Найс. Имам чувството, че те с по-добърия отбор ще ме бият. Тъй, че според мен той е по-добър отбор. Да, и е по-добър. Нямам чувството, а е по-добър. Аре, подавай. Подай. Перфектна. Удар. Брат, как ще спаси тази вратаря? Много добре го изиграх. Давай. Кроспам. Браво, човек. Окей. Той играч ми прати палче нагоре. Окей, той играч е добър. Спращам от тикче и аз. Просто е добър играч. Аре, бе, човек. Тук може би си изгражда първата атака за него. Окей, може ли дали ще вкара той? О-хо-хо! Не! Найс. Добре, че подаде лошо. Това е найс.
Той е добър играч. Има прес, има всичко. Само малко финтовете му не са много добри, честно казано. Тъй че аз не знам неговите финтове как ги прави. Само знам фейкшота и това е. Знам как се прави фейкшот. Ако искате, мога да ви покажа, ако не ми вярвате. Фейкшота. Фейкшота е лесен, няма да лъжа. Само това фин не знам, така че нека да продължавам. Найс, вратаря ми спаса. Не. Какво беше това, бе, човек? Каква тая грешка, бе, брат. Просто нямам думи понякога от тая игра. Какво направи градленцето? Аз ме подарих. Подарен гол. GG. Така че... Лефе. Айде, Лефе. Този опонент има по-добър отбор, все пак. Каптел, браво на Каптел, 82 овераут, много добър. Айде, напред. Айде към там. Удар. Ей, браво, гати спазяване. Това ако беше гол. I don't know, bro. I don't know. Мале, то го съборихме на земята. Няма на кой да подавам, бе, човек. Ма защо моите играчи не се откриват? Мишка и котка играем. Пичагата сигурно предишната FIFA е завършил 70-то място, щом прави, като ги гледам тези финтове, които прави. Така че голямо постижение. Не знам на кое място е бил в FIFA 23, така че тя вече е премахната от Google Play. Мисля, че би трябвало да е премахната. Подай! Найс. Гриниш, окей, найс. Окей, направихме фейкшот! Тук направихме уникален фейкшот, между другото. Много беше добър този фейкшот. Дали тук ще вкараме от корнер? Последна минута! Няма да вкараме. Окей, 1-1. Добър матч. Окей. С това видео ще го приключим. Нека да видим нашата таблица. Първият ни матч. Ето ги матчовете, които играхме. Срещу Яшехат и Салим. И последния матч срещу ето този. Челихме. Така че. Мен чао. Аз съм Наско. Чао.